Нужни ли са ни мъжете в нашето общество? Дали са ни нужни мъжете? Да. Може би, но не мисля, че чак толкова. Не. А вие какво мислите? Според мен има някои неща, които жените не могат да правят сами. И да, според мен имаме нужда от мъжете до някаква степен за някакви по-такива неща. Например, аз няма да мога да си сменя гумата на колата сама, няма да мога да си отворя буркана или нещо. Да. Да, според мен в света е нужен баланс между женския пол и мъжкия пол, защото все пак жените са тези, които са повече към нежността, към дома, дават любовта и живот, а пък мъжете са тези, които не знам как да се изразя, но просто в света трябва да има баланс между жените и мъжете. Те дават сигурност и закрила на жените и на семейството. Здравейте! Първият въпрос е дали смятате, че мъжете са нужни? Да. Добре. А вие определяте се като феминисти? Не мисля. А вие? Не бих казала. Съгласна съм, че жените трябва да имаме право на избор и така нататък, но аз мисля, че той без това ни е предоставено вече, така че не мисля, че има за какво да се борим като жени. Да. Не бих казала, че слагам над мъжете или нещо такова. Смятам, че всички са равни и всеки си има място в този свят. Не мисля, че единият трябва да бъде над другия, защото все пак всеки може да помогне с нещо и не смятам, че трябва да има нещо, което да надделява. В някои ситуации да, но има и ситуации, в които не, защото има неща, за които феминизма малко преувеличава и малко прекалява, като твърди, че мъжете са излишни. Да. Може да говоря само. Да, разбира се. Смятам, че няма много смисъл от феминизъм в 21 век, защото ще се започнали правата и вече ще се равни заплати и като цяло отношения. Да. И знаете ли какви са принципите на феминизма? Не. Нямаме си на идея. Може да ни кажете. Че жените имат право на избор, че жената може да е кариеристка, че не е длъжна да е домакиня, да седи в кухнята, да чисти, да готви и така нататък. Да. Не. Третия последен въпрос е дали знаете и двамата в случая какви са принципите на феминизма. Да. Да са равни. Борба за равенство с мъжете. Това беше яко, нали? Гледайки интервютата, осъзнах, че в България сме много добре по отношение на феминизма. Защото нещата могат да бъдат много по-зле. Да. Също съм безкрайно благодарен на хората, които ми помогнаха за и участваха в това видео. Наистина много ви благодаря, хора. Вие сте най-добрите. Но все пак, сега е време да разберете грозната истина за феминизма. Настанете се удобно и нека да започваме. Днешния епизод ще говорим за кенсъра, наречен феминизъм. За хората, които живеят под камък, феминистите са най-големите лицемери на земята, буквално. So, you said women have been oppressed by man since the dawn of civilization. Yes. How? If you don't know that, I'm not gonna explain to you. Легит не знаят идеите на безценната им идеология и просто използват за безплатни привилегии над мъжете, брат. И най-лошото от всичко, тази мръсна тъпа идеология проми мозъка на цяло поколение от жени да мрази мъжете. И също за капак на всичко, тази идеология използват за оправдание, че животът им духа едни мазни ташаци. Също тази много интересна идеология им набива идеята за така нареченото сексуално освобождаване. Тоест, че е окей да показват голите си, красиви тела на абсолютно целия свят, без никакви задръжки, без никакви наказания, брат. Много добър пример за това как този тумор се наби в главата на цялото поколение от жени е нашата добра приятелка Карди Би, брат. За тези, които не знаят, това е един женски рапър с невероятен талант. Буквално бивша стриптизорка, която има толкова много проницателни песни, като песента и лап. За тези, които не знаят, това е акроним на Wet Ass Pussy. Не може да измиш така простия човек. Ой, какъв е текста на тази песен? Нека да го прочетем заедно, гайс. Мисля, че този текст е най-доброто нещо, което съм чел от 5000 години. Това ли е текста, бе?
Дали ще ма баннат, ако почете това? I don't give a shit. В този канал ние сме посветени в разкриване на истината на обществото. Затова сега хора ще четем и без да се смеем. Курви в твоя дом. Има няколко курви в твоя дом. Има няколко курви в твоя дом. Има няколко курви в твоя дом. Чакай малко. Аз съм утвърдена извратеняшка 7 дни в седмицата. Много влажна путка. Няма да искаш да си го извадиш. Да чукаш една много влажна путка. Значи какъв е проблем с тази много талантлива, неизвратена жена? Че точно за тази песен, която прочетох текста току-що, тя пусна промоционален контент в OnlyFans. И какъв е проблем с това? Значи, че след това видео, една голяма част от учените в днешно време имат OnlyFans. Ако не знаете, това е един сайт за онлайн проституция. Basically продаваш тялото си на мазнички G онлайн за месечен абонамент от 4,99 на месец до края на живота ти с ДДС. И в резултат на тази талантлива млада дама, която определено не е проститутка, човек, в смисъл как можете да си мислите, че е проститутка, вие сте тъпи сексисти. Всички се обличат като проститутки и просто да имитират нейния начин на говорене. I'm going to thank a lot of people because a lot of people helped me with my success, so here it goes. And I want to thank my haters too because they be downloading my stuff so they can hear it and talk crap about it, but it benefits me. Демек, една голяма част от учените в днешно време са пълни простачки, брат. Всички пушат, пият и правят всичко по силите си да симпатизират на тази много добра млада дама. И какво е още от всичко това? Защото някак си тази тъпа идеология помогна за промиването на не само на мозъка на жените, но и на мъжете да си мислят, че проституцията е нещо нормално, брат. Сега ще ви разкажа една история от часа по гражданско образование. Значи просто говорим за някакви рандом неща в часа и някак си се отваря темата за проституцията. И разбира се отваря дискусия. И в тази дискусия интересното е, че мъжете basically сме единодушни, че проституцията е лошо нещо, а момичетата са някакво: не, това е избор, това е личен избор. Брат, как е избор да си букук и да продаш тялото си на някакви мръсни чикиджи? Не знам, мисля, че пасам нещо съм грешка, I don't know. Също хора, за да си наложа тезата, че феминистките са най-големите лицемери на планетата Земя, сега ще ви представя нещото наречено Digniv AI. Боже, значи хора, това е изкуствен интелект, който е създаден със специалната цел, не знам как да го опиша, просто да прави от това нещо, прави ето това нещо. What the fuck? Okay, значи като видяхте примери, какъв е проблем с това, отиваме в коментарите. В най-добрата социална мрежа ever. Fucking Twitter, брат. И се започва. Не само дрехите от изкуствените са грозни. Решението, че си едитнал снимката, трябва да е вкоренено в женомразието. Примерно, бати, като цъкнем Twitter профил, човек, намираме ето това. Никакъв шанс да прочита всичко това. What the fuck is this shit? Като цъкнем на профилната снимка, брат, разбира се, смисъл, такива хора, човек. Просто, как свършите така, брат? И пише fuck white people, разбира се, защо не. И нали, не те само, че нормализират проституцията, а и те нормализират несериозния секс. Нали, нека станем на 20, нека просто се колонясваме, ей, партията, айде гърлис, нека да ходим в дискотеката и да се напиваме като животни и да спим с всичко живо. Защото ние няма за какво да се грижим, брат. Защото ние може да се друсаме с противозачатъщи. Но никой не ви казва истината за противозачатъщите. Значи заради тези шибани хапчета, брат, всички сме с нарушен хормонален баланс, защото когато пиеш противозачатъчно, той се пречиства от пречиствателната станция, която ти доставя питейната вода от чешмата, човек, разбираш ли? И като ти пиеш чешмяна вода, брат, ти се кастрираш. Затова спрете да пиете чешмяна вода и започнете да си купувате бутилирана вода. Please, за любовта на Господ. То всички са вие как сме с нарушен хормонален баланс, брат. В смисъл, момчетата в 8 клас приличат на 5 годишни, а момичетата, как ви обяснях по-рано с тази KDB, повечето момичета се държат като мъже, брат. Най-вероятно и са мъже. Мога да ви докажа това с една история от втори клас. Просто кежуали отивам до едно момиче, поглеждаме в очите и казвам: ти си дебела и имаш мустак. И какво се случи на следващия ден? Вика, че нейните родители ще ме съдят за обида.
И разбира се, сега е време да ви обясня, че нашите добри приятели от Световния икономически форум подкрепят феминизма, че как иначе, брат, смисъл, no fucking shit. Просто трябва да чуете нашия добър приятел, президента на Канада, какво има да каже по въпроса. Ако не знаете, този президент е най-великият президент ever, legit косплеева негри и пляска на истински нацисти с шипания Зеленски, брат. Не може да миш това. Е време да пляска на нацисти. Incredibly proud to have a partner in my wife Sophie, who is extremely committed to women and girls issues, but she took me aside a few months ago and said, okay, it's great that you're engaged and modeling to your daughter that you want her empowered and everything, but you need to take as much effort to talk to your sons, my 8-year-old boy and my 2-year-old, still a little young still, about how he treats women and how he is going to be growing up to be a feminist just like dad. And by the way, we shouldn't be afraid of the word feminist. Men and women should use it to describe themselves anytime they want. Марксистския феминизъм е причината за демографската криза, която се случва в света, брат. Вие си мислите, че е някаква ненормална конспирация, но аз имам доказателство за това. Сега ще ви прочита малко от книгата Капитал на Карл Маркс. За да ви спестя главоболието да четете приблизително 1500 страници, нямам никаква идея, защото съм казал, що чета от това. Просто в Капитал от Маркс имаше точка за феминизмът и да, я обобщавам по този начин. Единственият начин за освобождението на жените е да работят нормално 9 до 5 работа, като всички останали, за да могат да бъдат освободени финансово. Те меко уж да не бъдат домакини, брат, разбираш ли? И второто доказателство. Много голяма част от жените в наши дни приоритизират кариерата си, вместо да намерят стабилен мъж, който да се направят семейство. Защото знаете как разбрах това? Значи вчера стоях с нашите и бях зает да си топя мозъчните клетки, като гледаме новия сезон на Ергенът. И абсолютно всяка една от тия човек я промит мозъка от феминизма. Казвам се Екатерина и съм на 25 години. Работя като модел. Според мен красотата отваря много врати, кара хората да се държат по-любезно с теб и е най-прекия път да постигнеш желанията и целите си. Ма не е най-прекия път. Помага. Често ми се случи да ми правят път, да ми отстъпват място, да ми отварят врати. Случва ми се понякога и непознати да ми помагат, без да съм търсила помощ. Даже се чувствам като принцеса. Нямам нищо против това да ми се случва, даже ми доставя удоволствие. С годините разбрах, че когато искаш нещо, трябва да отидеш и да си го вземеш. Аз самата съм плод на такава любов. Здравейте! Казвам се Гави и съм пожарникар. Униформата и цялото бойно оборудване понякога тежат точно колкото мен. Но това не ми пречи да опъвам шлангове наравно с мъжете от екипа. Това, че на 50 кг изобщо не ми пречи да се справям с отговорността, която нося. Също така умората и напрежението от дългите 24 часови смени не ми тежат. Казвам се Памела, на 26 години, от град София и съм завършила дигитален маркетинг. Мечтата ми е за в бъдеще да започна свой собствен бизнес в тази сфера. За мен винаги е било важно да бъда самостоятелна и към това съм се старала през последните години от своя съзнателен живот, за да мога да издържам своето семейство, най-вече своята майка, което правя и до ден днешен. Моето самочувствие се гради на това каква съм като човек, а не на това как изглеждам. И най-вероятно много хора мислят, че съм глезла или получавам всичко на тепсия в живота си. Нека го мислят, но то изобщо не е така. Нямам нужда от ничие одобрение, най-вече на това на завистливи женички. Но нека си живеят в техния измислен чалга свят. What the fuck? What the fuck was that? Вече дълго време съм сама и е трудно да срещна и да намеря човек, който може да подбуди каквото и да било чувство в мен. Просто гледам хората и виждам празнота, не могат да ме впечатлят. Излизам на срещи, очаквам ги онези пепарутки, но те така и не идват. Харесвам Алек и силно се надявам, като го видя, да подбуди в мен тези така очаквани трепети и да ме спаси от съдбата ми на стара мома, обградена от котки и в компанията на сестра ми. Аз съм Габриела, на 25 години, от град София. Аз съм амбициозна, имам мнение, което знам как да отстоявам. Не обичам да ми се противопоставя, защото винаги съм права. Винаги. Единствените хора, с които се съобразявам, са моята майка и моята сестра. И после чуете защо сте самотни. Брат, ти смисъл. Това е като някакъв вселенски въпрос. Просто само може да се чудим защо тази е самотна. И да, и това бяха няколко примера за феминисти в Ергена. Няма как да зло останете, защото... Сега да зарежем за Ергена, това е друга тема. Ама повечето жени свършват
В големия си апартамент от 40 квадратни метра с 69 котки, с голямата си заплата от KFC или Subway или някаква така простотия, за която са учили 4 години в специален университет, за да могат да се кандидатират за тази работа, колпвайки с факта, че нямат деца. И за капак на всичко, като умрат в апартамента си, котките ще ги изядат. Unlucky. Каква пука може да се извлечете от това видео? До всички феминисти, вземете шибания си живот в ръце, вместо да се оправдавате, че духа топки, разбирате ли? Няма така нареченото неравенство между половете от приблизително 40 години. Но може и да изберете другата страна, която е да продължите да бъдете тъпи феминисти и да живеете едно безсмислено и малумно съществуване. Или можете да изберете другия избор, който е да спрете да вярвате в тези простоти, да се абонирате за канала с камбанка и да ви покажа колко дълбока е зайската дупка всъщност. Жените са едната страна на монетата, а мъжете са другата. И заедно с различите си ние формираме една цяла монета, която да вземат от нас. В смисъл, идеологията се превърна в масово оръжие за промиване на мозъци и за масово разделение между половете. Буквално това е мечтата на Световния икономически форум и на всичките тези глобалисти, които са в него. Така че да, обичайте се хора и се оставете да бъдете обичани. До всички феминисти за пореден път. Оставете тези политически простоти зад гърба си и бъдете обичани. Честит ден на жената и на майката. Също не забравяйте да ме последвате в Instagram, където ще намерите апдейти за бъдещите ми видеа.